решил да живее при доктора нашия другар крокодилът. Ами да, в града имало цирк, а в цирка живеел голям крокодил. Един ден крокодила го заболели зъби и той дошъл при доктора да се лекува. Докторът му дал чудотворно лекарство и зъбите престанали да го болят. Колко хубаво е у вас! Колко много сайчета, птички и мишки имате! И все са тласти и вкусни! Позволете ми да остана! Не искам да се връщам обратно в цирка! Стопанинът ме храни зле, пие ме и ме обижда! Остани, моля! Ала, запомни, ако изядеш дори едно зайче или дори едно врабче, ще те изгоня. Добре, обещавам ви, докторе, че няма да ям нито зайци, нито катерички, нито птици. Ще се храня като вас с моркови и картофи. Виждам този крокодил. Той е отвратителен и забат. Каквото докосне, разваля. Вчера изяде зелената ми пола, която бях метнала на прозореца. Добре е направил. Дрехите трябва да са в гардероба, а не по прозорците. Заради този отвратителен крокодил, хората се страхуват да идват при тебе. Идват само бедняците и ти не им вземаш пари. Вече сме толкова обеднели, че не можем и хляб да си купим. Не ми трябват пари. И без пари мога. Животните ще хранят и тебе, и мен. Знаеш ли, Ваня, право казва Варвара. Веднъж докторът останал и без хляб. 3 дена той стоял гладен. Да, но животните, като видели, че доктора няма какво да яде, направили в двора зеленчукова градина. Пресенцето копаело лихи с зурлата си. Бухалът Бумбо съдил картофи. Кравата всяка сутрин и вечер започнала да гощава доктора с млякото си. Кокошката му снасяла яйца. Ние с тебе пък метем пода и носим вода от кладенеца. Доволен ли си, докторе, от нас? Нали тези плодове са вкусни? А яйцата ми, нали са пръстички? Никога в къщата ми не е било толкова чисто. Никога не съм бил толкова сит. Благодаря ви, деца и животни, за вашата работа. Карабуки, марабуки, буки. Това на езика на животните значи, може ли да ви ти служим? Нали ти си най-добрият ни приятел? Абузо. Бау! Това пък значи, никога няма да те напуснем и ще ти бъдем верни другари. По-тихо, по-тихо. Кой дращи там по вратата? Прилича ми на мишка. Никой няма при вратата. Така ти се е сторило. Не ми се е сторило. Чувам как някой дращи. Това е мишка или птица? Можете да ми вярвате. Ние бухалите чуваме по-добре от хората. Я, маймунки, отвори. Лястовичка през зимата. Какво чудо! Нали лястовичките не издържат на студа и щом настане есен, отлитат до гореща Африка. Грух, гордичката, колко е студено, стои на снега и трепери. Лястовички, влез в стаята и се стопли край печката. Кажете, моля ви, тук ли живе имените доктор Оболи? Да, аз съм Оболи. Имам голяма молба към вас. Вие трябва веднага да се минете за Африка. Долетях от Африка само за да ви изрекам там. В Африка живеят маймуни и сега тия маймуни са болни. Какво ги боли? Боли ги корен, лежат на земята и плачат. И има само един човек, който може да ги
радост бих отишъл в Африка. Обичам маймуните и ми е мъчно, че са болни. Но нямам кораб. Нали, за да отида в Африка, човек трябва да има кораб. Гуртичките, маймуните, всички ще измрат, гуртичките. Добре, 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 добре. Все пак ще отида в Африка и ще изликувам болните маймуни. Спомни си, че моят познат старият моряк Робинзон, когато на времето спасих от лоша треска, има чудесен кораб. И хайде,